Щампован бетон от Лукс Бетон. Лукс Бетон представя щампован бетон. Когато дойде време да си направите красиви паркове, пешеходни алеи, настилки около басейни, външни тераси, тротуари и други, Лукс Бетон разполага с богата гама модели и форми за щампован бетон, както и с безкрайна палитра от цветове. Вече свършиха проблемите. Забравете за неравно поставени павета, ронливи външни настилки и криво наредените плочки с неправилни наклони, защото на помощ идва фирма Лукс Бетон. Фирма Лукс Бетон прави обикновения бетон да изглежда красива цветна настилка с най-различна текстура, плочки, камък, правоъгълни йобли павета, скала или каквото си изберете. Гаранция 10 години. Основната текстура и цвят на настилката е избран от клиента. Ето, започваме площадка 200 квадратни метра. Ето ги и специалистите от Лукс Бетон. Прецизно нивелират мястото с най-съвременните уреди за това. Последни уточнения и всичко е готово. И начало! Ден първи. Изравняване на терена по изчисления и параметри. Бързо и стриктно специалистите от Лукс Бетон изкопават с техните машини там, където е нужно, след което следва прецизно заравняване на терена. Ето го и валяка. Започва силното трамбоване по пръста на цялата площадка. Както виждате, навсякъде минава валяк и трамбова пръста за подготвяне на терена, след което е време за едно кафе. И така, следва разсипването на чакъл върху валираната почва. Чакъл е избран от нашите инженери според натоварването на терена. Всичко се прави с машини за по-бързо и равномерно разнасене. Валяка само това и чака. Започва да трамбова отново и отново, но този път по-разлятия чакъл. Еднакво навсякъде, така че професионално и стриктно се завършва първата фаза на площадката. Както се казва, предварителната подготовка предотвратява по-нататъчни проблеми. Вече е готово за да започне поставянето на кофража, който оформя площадката по проект. И всичко това, забележете, само за един ден. Ден втори. Ето ни отново на обекта. На майсторите всичко им е ясно. Те започват да полагат приготвените предварително арматурни скари. Арматурните скари се поставят по цялата площадка за по-голяма здравина на бетона. Завързват се една за друга да няма движение на арматурата при полагането на бетона. Сръчно и динамично се справят и с армирането. Следва полагането и на водачите, по които ще върви мастарът. Специално внимание им се отделя на тях от майсторите, защото, както казват те, мастара да върви гладко. Укрепват се прецизно и всичко е готово. Бетона пристига по график, разбира се, както винаги, и се започва дружно изливане и разстилане. Ето и мастара започва да върви добре. Този процес на полагане на бетон е много динамичен и всички дружно го извършват едновременно. Започва и заглаждането със специална техника и инструменти за щампован бетон. Този процес се работи докато не се положи бетона и до последния квадрат. Бетон е излят и успоредно с това тече заглаждането. Заглаждане, приглаждане. Едновременно се оформят, даже леко се заоблят майсторски всички краища на площадката. Паралелно започва какво? Поставянето на избраната от клиента боя. Боята за оцветяване е под формата на прахообразен пигмент, използван за боядисване на щампован бетон, както казахме, с богата гама от цветове. Едновременно не спира процеса на приглаждане и заглаждане с специалните инструменти, за да се смеси кое? Боята с бетона равномерно навсякъде. Цвета се нанася чрез разпределяне на повърхностен втвърдител. Бетона може да бъде отцветен в различни нюанси, по 2 или 3 цвята на 1 квадратен метър щампован бетон. Когато тези паралелни процеси са завършени, задружната бригада на Лукс Бетон се изтегля на заслужена почивка. Минава известно технологично време, бетона, както казват майсторите, да дръпне до толкова, колкото е нужно, за да започне щамповането на избраната от клиента текстура. В този случай тя е с наименование скална текстура. Първият процес на щамповането е нанасянето на разделителя, така наречения отделител за щампован бетон. Той предотвратява залепването на още много влажния бетон по гумените щампи. Така се оставя трайният отпечатък, пожелан от вас, на настилката. Взимат се специалните гумени щампи и отново дружно се започва. Тук времето е от решаващо значение. Щампа след щампа, всеки знае методиката на задачата си и професионално се извършва един от най-прецизните процеси, а именно щампован бетон от Лукс Бетон. И ето, последни квадрати за щамповане на площадката и цялото това действие е направено както трябва, качествено, до последния сантиметър. Отново удовлетворението за добре свършена работа е постигнато и следва традиционния майсторски поздрав на бригадата. Ден трети. След няколко дни сме отново тук. Всичко е изсъхнало както трябва. По план, готово за следващите няколко етапа. Следва идеалното измиване с водоструйка под високо налягане, така че да не остане и прашинка от отделителя, който сложихме, за да се отделят по-добре специалните гумени щампи. Целта е да излезе още по-качествено желания цвят и текстура. Мие се толкова, колкото трябва, понякога и 2 или 3 пъти, в зависимост от текстурата на щампования бетон. Измитата и перфектно щампована площадка се разчертава. За целта това е възложено на най-спокойния майстор.
Нарязва се площадката по предварително начертаните линии с перфектна точност и геометрична прецизност. Отново се започва с водоструйката, идеално се измива и се подготвя черешката на тортата. Професионално лакиране на щампования бетон от Лукс Бетон. Нанасенето става с валяк, бавно с повтаряния, за да може лакът да покрие всяко кътче на площадката от щампован бетон до милимунда. Както знаем, винаги има нужда от втора ръка. Всички етапи са изпълнени и забележете! 200 квадрата само за 3 дни! Какво по-добро от отлично свършената задача, която сме си поставили, и то забележете за колко кратко време резултатът е на лице. Имаме площадка от щампован бетон, подходящата текстура, която сте си избрали, цвета, който пожелахте, и перфектно изпълнение от фирма Лукс Бетон. Посетете сайта luxbeton.com, свържете се с нас и ще получите професионално отношение на достъпна цена. А ние знаем, че цените хубавите и практичните неща. Щампован бетон от фирма Лукс Бетон с 10 години гаранция.